събра приятният повод да осветим и да полеем с чаша вино последната творба на писателя, историк и журналиста Бойко Белев. Скъпи гости на тази наша вечер са господин генерал Ангел Марин, вице-президент на Република България, бившият заместник премиер на Република България, господин Дончо Коновчиев. Кой е Бойко Белевски? Доктор по история, автор на над 20 книги, 9 от които е написал преди 10 ноември 1989 година, като бягство с обратен адрес, Братята на Нобел, Операция Антимарс и други. Той е сред основателите на МЕ, Международната асоциация на писателите криминалисти, и автор на серията достоверни романи Недосегаемото, Двойникът на сатаната, Между апокалипсиса и ада, Прегръдката на солата, криминалните трилъри, Отмъщение, Да се довериш на дявола, както и на книгата за Наркоган, Да те запълва Сокола. Историческият му роман Помичка е с нови данни за живота и дейността на Петър Делян, внукът на цар Самуил, чието 1000-годишнина от гибелта отбелязахме тези дни. Този роман беше посрещнат с много положителни рецензии от критиката и се радва на добър читателски интерес. Пред нас е новият исторически роман Веда, което ще рече знание, познание за Орфей. Бих искал да ви прочета един отказ от романа, за да усетите словото на автора. Отказът ще прочете, както виждате, не певец и не радиоговорител, а артиста от Пазарджишкия театър Пламен Павлов. Затова е толкова близо на микрофона. Малко повече от хилядолетия преди Христа, Тракия обхващала не само Балканския полуостров, а се разпростирала от Карпатите до Егейско море. На североизток стигала до река Днепър, на изток обхващала цяла Молдова, на запад по поречието на Тимък и Вардар, обгръщала земите на днешните Сърбия и Македония. А тракийците представлявали съвкупност от десетки еднородни, силни, храбри племена, като трибали, даки, беси, гети, моези. Не били много войствени, но хорави и издръжливи, имали сходен език, разновидност на бухарският, общ вид и култура. Според някои изследователи, нашите предци живеели между бедния север и богатия юг и били добронамерени, безстрашни хора на песните и любовта. Те не се бояли от смъртта, но доста често им се налагало да водят упорити битки с нашествениците, ахейци и дорийци, които основавали колонии по бреговете на Егейско, Мраморно и Черно море, известно тогава с общото понятие Тракийско море. Трак на гръцки означава смел, храбър. След много слънца и луни в Родопи, по-точно в огнището на духа град Пере, се пръкнало знаменателно момче, на което още преди зачатието, чрез оракула, Бог Дион Исус пророкувал: велик син ще се роди в Тракия, син на великия Орфей и син на вечния завет. Той ще изпълни волята ми, той ще представи моето име и поради него ще заговорят
за Орфей и за Заветене. Бебето се появило не с вик, а с песклив рев. За да не бъде малодушно, а калено, изкъпали го в студена извор на вода, след това го потопили във ведро с затоплено козе мляко. Живота му да мине по мед и масло, за здрави берекет. Нареждала весталката, за да го прехване. За земята дъжд и снежец, за него Господ Творец. Нарекли го Гет не само защото било от рода на гетите, а понеже родителите му се заселили в сърцето на родове, Брия и Ла. Когато 7 годишен го посветили в жреческо служене в храма Господен на Дион Исус, неговият баща Аргант му дал свещеното име Орфей Сар. Така било пророкувано. Ще извърви пътя на великия си предтеча, като се запомни за вечни времена с името Орфей. Майка му, Марфесия, мила и отзивчива жена с лирична душа, го загърнала и приспивала с омайни песни, митове и живописни истории, които внушавали, че племето Беси, към което тя принадлежи, е богоизбрано. И наистина това, за което говорим, се сбъдва, след като извървява своят път, първо успешната експедиция на аргонавтите, след това 3-годишно обучение в Египет, той се връща в божествения град Пери и там открива скрижалите в едно подземие, дълги векове съхранявани за този мит. Бих искал да ви предложа точно отказ от този момент в романа. Като сняг бяха каменните плочи пред Орфей. Архаичното послание на свещения език на сътворението не го затрудни. Символите имаха нещо общо с руническото писмо и египетските иероглифи. Камъкът заговори с мъдростта на вековете. Още началото го заинтригува, защото в писмото се криеше миналото, което не биваше да тъне в забвение. Първо, слушай, трагиецо, нашият Бог е един. Нашият Бог е всемогъщ. Нашият Бог е Дионът Исус. Само Той е Бог на правдата и на истината. Той е наш небесен Отец, Той е наша небесна майка, Той е наш небесен брат. Ще прекъсна, но много ви моля, забравих в началото да ви помоля, да изключите мобилните си телефони. Второ, благославиш винаги и на всяко място Бога на правдата и на истината и да търсиш лицето Му, да Му благодариш за живота, който ти е дал, дарен с любов, и че дава с милост слънцето си, за да изгрява над добрите и над злите всеки ден. Трето, да съблюдаваш и изпълняваш през всичките дни на живота си правдата и истината и да не престъпваш законите на любовта и милостта. Четвърто, да не посягаш, да наравняваш без вина нито човек, нито животно. Пет, да не вършиш никакво престъпление, нито да се сближаваш с злото, нито с престъпното. Шесто, да вършиш всеки ден правда и истина и да работиш всеки ден повече, отколкото се изисква от тебе. Седмо, да не ставаш причина да се хвърля от някого укор срещу Бога, нито срещу царя Халик. Да не ставаш причина нито за страдание, нито за болка, нито за плач, нито за бедност, нито зло да бъде сторено някому от Господаря. Девето, да не убиваш, нито да даваш заповед да бъде убит някой, без да бъде доказана вина,
достойна за смъртта му. 10. Да не оправдаваш никого, да не извършиш мерзост пред Бога, нито да откраднеш от приносите в храма му, да не изискваш повече от дължимото, нито да отнемаш от всички дължими приноси. 11. Да не блудстваш и прелюбодействаш, нито да оскверняваш тялото си. 12. Да не крадеш от градината, нито да тъпчеш полето. 13. Да не променеш точността на кантара, нито да отнемеш от теглото на везните или пък да прибавиш към него. 14. Да не отнемаш млякото от устата на сухалчето, нито хляба от сиромаха. 15. Да не прогонваш добитъкът от пасища, нито да ловиш риба с примка от продай. 16. Да не спираш водата, като запушваш извори, нито да повреждаш резервоарите, тръбите или водохранилищата, които тече. 17. Да не загасваш светлинника или огъня на никого. 18. Да не пренебрегваш сезоните, своите празници и шествия, нито полагащите се в тях приноси, и да не отлъчваш на страна от тях добитъка, определен за жертвоприношение Богу. Да не нарушаваш богослужебните церемонии, шествията и празниците на Бога, но да участваш с праведно сърце във всички тях според своите възможности. 19. Да не лъжиш, нито да клюкарстваш за повреда на някого. 20. Да се пазиш чист от всеки грях и да търсиш Божието опрощение и очищение относно всичките си минали грехове и нарушения. И Бог ще погледне милостиво на теб и ще те избави в ден на напаст и ще те послуша и ще ти помогне, щом призовеш името му с разкаяние и правда. Това бе ядката, неразрушима и вечната същност на вярата. Посланието беше ясно. Тези 20 Орфееви завета справо бяха наречени заповедите на свободата, защото освобождаваха всеки от греха, ако не ги нарушаваше. Елините със своите богини и богове потикваха към охолство, разюзденост и разврат. Как да върна съплеменниците си в правия път? Щяха ли тракийците да приемат по забравените истини? Скрижалите бяха нещо повече от послания. Те бяха рецепти за лечение и оцеление. Необходимо бе само хората точно да спазват Писанието. Давам думата на председателя на Съюза на българските писатели Боян Ангелов, който ще сподели свои мисли за творбата на Добър вечер, уважаеми читатели, почитатели на творчеството на Бойко Беленски. Тази вечер ни е събрал един български писател, Бойко Беленски, автор на романи с исторически и съвременна тематика и неговата най-нова книга, романът Веда за Орфей, издание на издателство Сатир Кол. Бойко Беленски е име познато отдавна на българския читател. Неговото историческо образование и защитение му докторат по история са достатъчно основания да приемем новата му книга без задължителните за случая резерви. Защо Орфей? Отговорът е ясен. Защото Орфей е една от най-загадъчните и най-завуалирани мистерии
появили се по нашите земи и получили толкова силен резонанс, превърнат в основополагащ краегълен камък при създаването на философски системи, естетически консонанти и исторически парадигми. Сказанията за ненадминатия тракийски певец, музикант, философ и лечител Орфей принадлежат на човешката цивилизация. Почти не съществува значим автор, който да не се е докоснал до житието на Орфей, до триумфалния поход на аргонавтите и до трагичната любов между него и Евридика. По тази тема са създадени шедьоври на изобразителното изкуство, романи, поеми и стихотворения. А Йохан Себастиан Бах, Глук, Монтеверди, Белини, Берлиоз, Лист и още няколко десетки знаменити композитори обезсмъртяват с музика живота и тързанията на великия тракиец. Близо 60 са оперите, посветени на Орфей и Евридика. Върху тази историческа плащеница, разкъсвана и заличавана съзнателно от поколения владетели, историографи, летописци, църковници, са се наслагали чужди за тракийското светоусещане митологени. Така, историята на Орфей, отдалечена близо 35 века от днешния ден, потъва в печално забвение, превръщайки се в мрачен полиспенс, от който проблястват златните отражения на една от най-великите световни цивилизации. Цивилизацията на траките, наследници на чиято култура сме всички ние, жителите на Балканския полуостров. Ето защо задачата, с която се е взел Бойко Беленски, е изключително трудна, но и не по-малко благородна. Когато някои наши съвременници и съотечественици с лека ръка отричат или подигравателно маловажават най-светли и най-свети страници от недалечната ни история, когато се подлагат на оскърбително пренебрежителен анализ заслугите на велики български владетели, когато близка до нас държава най-безцеремонно си присвоява историята ни, навлизането в най-древните пластове на историческата ни памет е повече от похвално. Защото Бойко Беленски не разчита само на писателската си фантазия. Да, той внася нови елементи, дори нови образи в битийността на своя герой, но те не приначават мита, а напротив, превръщат го в по-човешки, по-земен и по-реален. Чрез познати на историята парадигми се демитологизират легендите, превръщайки се отново в осезателна реалност. На места авторът би достигнал по-категорично и по-контрастно отношение, ако бе внесъл повече плътност на някои от образите. Но дори като Набровски, редица от героите в романа защитават авторовата идея за концептуалност и универсална уравновесеност. Задачата, която Бойко Беленски си е поставил, е провокиращо разностранна. Описанието на похода на аргонавтите, пристигането им в Колхида и перипетиите при завръщането, пътуването из Египет и божествените столици Хелиополис и Тива, изкачването на Парнас и предсказанията на Делфийския оракул, смъртта на Евридика и стигането на Орфей до Гиена, мрачното царство на Хадес, безвъзвратната раздява с любимата и жестоката смърт на неземен и божествен певец, разкъсан от ненадите. Тези мистични легенди, от които до днес са останали неоспорими артефакти, продоляват вече познатото и получават художествена обусловеност на авторовата трактовка. Смятам, че Веда за Орфей ще намери своите истински читатели. И това са хората, които не се задоволяват с четива, предназначени за социалния планктон. Веда за Орфей е сериозна книга, където историята се превръща в художествена реалност, а легендата придобива окраските на историческа достоверност. Читателят ще се потопи в света на нимфи и полубогове, ще се залута в дебрите на забравата, дързостта, обичта и верността. И ще се почувства облагороден, защото Орфей принадлежи на целия свят, но преди всичко и на нас, българите, децата на равна Тракия и благородна Родопа. А сега с музикалното си изпълнение Йордан Гладев ще ни накара да се потопим във времето на Орфей.
Книгата на Бойко Беленски, Новеле за Орфей, е вторият му исторически роман след Поличба. А Поличба беше първият, преди една-две години се излезе, беше първият в България роман за Петър Делян. Доколкото съм осведомен биографски, роман до сега за Орфей е писал Пламен Цонев през далечната 1974 година. Той си носи, разбира се, следите на времето. Тук аз не знам повече, как да ви гледам, мисля, че си спомням какво беше 1974 година. Тогава и по-малко данни имаше за Орфей, а и това, което се пишеше, беше определена, така да я кажем, идеологическа оформеност, насоченост, предварително конструиране на някакви идеи и схеми. Темата за Орфей е огромна, и не само в България, в цял свят. И тук правилно каза Боян Ангелов, че това е огромно, това е много тежък труд и просто е чудно как Бойко Беленски се е накърбил с такава задача. И не само се е накърбил, но успял да я изнесе и да я принесе. Сега, тук трябва две неща да имаме предвид. Като част от орфизма, орфизма е част от тракологията като научна дисциплина. От една страна, тракологията се развива академично. У нас има много големи успехи в това отношение. Това са достатъчно си спомени имената на професорите, филолози и историци. Данил Дечев, Веселин Бешев, Богдан Филов, Владимир Гергиев, Иван Долиданов, Александър Холов, Иван Наразов, Кирил Влахов, също така и големият етнограф и събирач на фолклор Иван Маринов, Димитър Маринов. Сега тук какво имаме? Академичната традиция обикновено се бори с легендата и част от нейните, как да се каже, изявления, например в фолклора, от народните песни, тя ги смята за фалшиви, за недостоверни и повтаря се историята с възразворена. Това са фалшиви. Какво? Виждаме, че знанието и верата си противоречат. Когато знаеш нещо, ти не можеш да вярваш в него. Когато вярваш в нещо, знанието може би дори ще дойде в повече. Няма да има това спомадо, тази аура, тази атмина, която излъчват за нас старите статуи, старите надписи, старите пергаменти, старите религии и изобщо цялата тази старина, която е нашата традиция, нашето минало и върху което ние всъщност стъпваме, даже когато не знаем това. Единственият изход от това противоречие, което аз така споменах, е писателското, художественото изобразяване на историята. Това именно опита да прави Бойко Беленски след романа на Пламен Цонев, който не беше нещо особено, не направи някакво впечатление, просто бе регистрирали факти. Има едно великолепно есе на Цветан Стоянов, много рано негово есе, писано в 1963 година, което той преживе не публикува, той излезе след смъртта. Той е съвсем кратко и се казва Орфей и под заглавие Вълнуване с митологиите. С митологии. Тези думи някак си са ключови, може да ги отнесеме към всеки, който се взема с темата за Орфей, включително и книгата на Бойко Беленски. Тук имаме наистина вълнуване с... Тоест имаме самата тема предизвиква, самия проблем Орфей, самият образ Орфей, самото слово Орфей, музика Орфей, поезията Орфей предизвикват, те са оргиастични. Те самите са може би някакво вълнуване на минали времена и минали хора и могат да бъдат постигнати само чрез вълнуване. На времето основателят на психологията Томашек беше
пише, че единството на софийската култура е в това, че тя съединява две култури органично. Едната е оргиистичната, оргийната на мизотридите, а другата е военна, по-примитивна и военна, свързана с, т.е. носена от планините от Карпатите. Като имате предвид, че ареалът на тракийците е твърде голям, т.е. от Карпатите до Черно море и Малга Азия. Сега по-конкретно за книгата на Бойко Белев. Ще има предвид това, което казахме току-що, по скъдица на исторически данни, наличие на предимно иконография и епиграфика и иконографика, а не на езиков материал. Ще има предвид множеството легенди. За писателя има един път за пресъздаване на материята. Той трябва да се опре на въображението си, да създаде сюжет, с чиято помощ да ни внуши своето усещане за Орфей. Това именно прави Бойко Белевски. Той се опира на така наречените тракийски хроники, стремейки се към свой коментар на лица, събития, образи и идеи. Той всъщност прави реконструкция на неща, които смятаме за съществували, но за които нямаме много наличен, имаме много малко наличен и нагледан материал. Изкуството на писателя в това число и на Бойко Белевски е това да реставрира Орфея, и реставрира орфизма и образа на Орфей, както се реставрира една фреска. По-конкретно, това се постига чрез една композиция, твърде умело балансирана, бих казал. Той цитира на предварително избрани възлови места от сюжета, пасажи от тракийските хроники, така да се каже, цитира един документ, макар че техната документална стойност е подложена на съмнение от академичната историческа наука, тук нямаме време това да го обсъждаме. След това той се оттласква от тези пасажи по посока на собственото си повествование. Изображението е конкретно, пластично, възсъздава битието като природа, мисловност, сетивност. Малкото наброя обобщения, сентенции и други, с които често прекаляват, малко са наброи обобщенията, сентенциите, различни отстъпления и неща от този род, с които често прекаляват историческите писатели. Две думи заслужава да се каже за езика. Това е в смисъл, че той оставя читателите си довършват картината, която в начало вършили всеко нещо, което не е фотография, датирана фотография, направена в нея. И това си това си година преди колкото часа, както е сега цифровата фотография, за която всички вие знаете. За езикът трябва да обърнем внимание, че за разлика от романа Боличко, където Бойко Белевски се беше опитал да постигне някаква патина на езика, някаква старинност на езика и беше даже направил отзад един речник на тези думи. Тук той се отказал от този похват. Думата също има речни, но там има гръцки думи, означаващи реални предмети. Тук той е отишъл към един език на места, дори днешен, съвременен, на места на границите на ежедневния шаблон и жаргон. Търсим контакт с съвременето, общо. Както вече казахме, задачата, която той само чертава в разговора си, който тук беше споменат от Боян Ангелов, да се говори на нашия съвременник, то в момент, когато българската идентичност, тази побежка дума да използваме, както че на нас някъде, но нямаме друга, да го кажем по-просто. Българското, изпълно българското, автентично българското е подложено на силен натиск, както от юг, както от юго-исток, така и от запад. Няма да навлизаме в политика, няма смисъл. Трябва да приветстваме на Бойко Белевски, както вече казах, втората му решителна крачка в историческата билетристика след
много самоуспехи в областта на политическия трилър, криминалните сюжети и да му пожелаем успех. Благодаря ви за вниманието. Виждам, че тук има много дами, по-голяма част от публиката е дамска. Си има предвид, че Орфей е побуден именно от лица от женски пол. Това е един хубав знак. Сякаш в памет на големият мъж, големият поет, музикант, който са го намявали дори за мъжовете, а за жените да не говорим. Благодаря. Давам думата на госпожа Благовеста Касапова. Здравейте, аз след словото на Боян Ангелов и анализа, който направи Петър Вълчев, едва ли имам какво да кажа още, но искам да изтъкна само три неща, три детайла, които на мен ми правиха много силно впечатление, още от първия роман на Бойко Беленски за Петър Галям Количи. Първото нещо е, че той умее от много скъдни факти, може би някъде две-три изречения, някъде страничка, някъде директ, той да направи, да изгради образ, да направи атмосфера, да така, да опише епохата в най-общи линии и да може чрез това да се развие сюжета, който и на първия роман и този е много интересен и увличен. Второ детайл, това е отношението към природата и той умее да съчетава настроението на героите си, ситуациите с природата, което за мен е така много интересно и много ми харесва. И трето, един историк не предполага да е толкова емоционален и както е Бойко Беленски, защото той има и в първата си книга и сега пократителни картини при смъртта на героите си. Така беше когато умира Петър Делян и сега е тук, когато разкъсват и убиват Орфей. И говори се много, но аз искам така мисъл си, не знам дали съм права, но за мен много беше важно това, че Орфей стига до познанието чрез скрижалите и чрез връщането към вярата на прадедите, стига до познанието за единния Бог. И накрая той проповядва вярата в единния Бог сред един езически свят, което за мен е много важно. Благодаря. Аз споделям това мнение, че една от най-силните сцени в романа е точно екзекуцията на Орфей в Минаните и затова бих искал да ви прочита отказ точно от този епизод. Орфей се опита да ги умае с песента, но гласът му излезе пресеклив, накъсан, по-скоро приличаше на почещи лай. Стреснати птиците и склоните се разлетяха на всички страни. Ненадите знаеха колко опасен е той, ако запее или засвири, и затова веднага изтръгнаха от ръцете му арфата, откъснаха струните и я запопитиха на земята. Някои дори започнаха да я тъпчат, извитото като лък държава. Искаме ръката ти да изсъхне, да онемееш и лицето ти да се сбръчка като ланска ябълка. Проклеха го, но явно това им беше малко. Обезумелите нанесоха първите си удари, а по-крехките даряха лицето му.
Това съвършено, изящно лице, на което доскоро се възхищаваха, по което въздишаха, посегнаха и на очите. Тези хубави сини очи приличаха на насекоми, които налитаха безпомощната плът. От мената се бяха превърнали в улисници, хищници, които раздаваха правосъдие при това физическо. Зверовете убиват, за да ядат, а тези, за да се насладят. Същински боявици, които полетваха по тялото и биеха кръв, само че тези деляха и късаха парчета живо месо. Това още повече ги настървяваше. Аз съм живота, смъртта и прераждането, а вас ще ви застъпна Божието възмездие. Те се изсмяха. Не вярвах в воздаянието. Енергията им растеше като приливна вълна. Всички те бяха крайно разярени и се настървяваха от изблиците си. Пасивността доизцеди силите. Орфей затвори очи. Въпреки това виждаше своята неизбежна присъда. Няма ненаказано добро. Полука на смъртта го накара да се запита, има ли някаква предопределеност. Отброени ли са дните от рождение? Случайно ли му се нахвърлиха? Няма отплата на доброто в повечето случаи зло. Орфей рухна на земята, сподиран от женските възгласи и проклятия. Заритаха го, стъпкаха го. Така винарите с носи нозе тъпчеха гроздето, за да изцедят сока му. Кръвта му изтичаше. Хванаха го за ръцете и краката, опитаха се да го разчепнат, но му се отдаде. Затова решиха да го разкъсат. Моят дух ще излети и вечно ще кръжи над земята, пророни с разкъсани уси. След малко притихна. Беше мъртъв, а изглеждаше безсмъртен. Много вятърът утихна. Всичко изглеждаше спокойно. Птиците отново накацаха поклоните и зачуроликаха, сякаш по тях не бе имало смърт. А сред първо луннаха обиталището на Орфей, неговата библиотека, лечебницата и храма. Горяха дървени и восъчни плочи, пергаменти, папируси. Високо в небето се вдигна жълт и червен пушек, пръщяха оттегнати фини кожи, пукаха сухи бунки, кадяха треви, които даваха изцеление или надежда. Елините и техните съмишленици злорадстваха, защото не предполагаха, че след няколко века последователите им щяха да пришият към гръцката история и великият тракийски арих, музикант и поет. Сега отново ще се слеем с музиката на Йордан Влад.
Сега давам думата на господин Мюмюн Тахир. Здравейте, уважаеми госпожи и господа. Аз съм написал едно кратко писмо до нашия приятел Бойко Беленски. Писмото се казва писмо до приятеля писател. Аз помислих, че ще ме накаже да се откажа да пиша. Не бързи. Хайде, Бойко. Книгата ти Веда за Орфей не се чете на един дъх. Впрочем, нито една хубава, професионално написана книга, каквато безспорна е твоята, не би трябвало да се чете на един дъх. За мен, четенето на книга на един дъх означава да изпиеш на екс чаша руино тракийско вино. Аз изпих твоята Веда за Орфей на глътки, бавно с злости. Тук му е мястото да спомена, че твоите книги привличат читателите с тематиката си, с оригиналната фабула и увлекателен стил и за своето съдържание, забавно, увлекателно, затрудващо. Те са своеобразна сплав между детективско и приключенско четиво, повествование, което ти извайваш с умение и майсторство. Героите ти носят различни типове характери, които се проявяват в определена социална, историческа и културна среда. Разрешават с завидна проницателност, умение най-заплетените случаи, политически интриги, заговори и прочие. С Веда за Орфей и смело бях написал тук навлизащо, че навлезе в една от най-дискутираните и спорни територии. Орфей, орфизма, орфическото. Бих казал, че това е тема историческа, излязла отдавна от рамките на мита и станала нарицателна в планетарен мечтател. Ти си създал убедителен, строго аргументиран исторически и етичен план образ, като същевременно си успял да му придадеш завидна естетическа дълбочина. Това наистина е Веда за Орфей, наследникът на автохтонните етимологически корени на човечеството. Истинска духовна империя, която в по-късни времена ще даде на света една друга Веда. Неразгадана до днес, но също толкова безспорна и велика Веда Словения. Моето убеждение е, че твоята книга трябва да бъде преведена на основните европейски езици. Защото е от тези еталонни творби, които провокират да се изрече на висок глас истината, че Орфей е свещеният предбиблейски родоначалник на българския род. А това вече е въпрос, на който може да отвърне само една национално отговорна и научно обоснована културна политика. На здраве и на час! Личи си, че един от най-големите белетристи. Ако няма други изказвания и някой да иска да сподели мисли за романа на Бойко, ще му дам думата да отговори на всички превеси. Приемам, че трябва да отиваме вече към другата зала, където да пиеме вдъхновение на глъд. А може и на екс. Защо написах тази книга? Защото в съвременността битува изопачената биография на Орфей, стигайки до основни исторически извори, разбрах, че орфееците са двама, даже трима, както ще разберете след малко, и трябваше да се направи такова разграничение и най-важното да се изтръгнат основни фигури, както и в предния роман, от нашите съседи, които просто сложиха ръка върху тях. Може би някой знае, може би други не знаят, но Омир
който пише Илиадата 8 века преди Христа, е бил Трак. И това е нашата трагедия, защото ахейците, данайците, по-късно елените, съответно гръците, сложиха ръка на нашата история, а пък съответно македонците, а пък в онзи период, който аз описвам, те направо провеждат геноцид срещу тракийския етнос. А Херодот, макар че някои се опитват да отричат ролята на траките, Херодот казва, в това време, говорим за 7-8 хиляди години преди новата ера, имало само два етноса на земята – индийци и траки. Все пак на нещата на историята би трябвало да се вярва, това не съм го измислил аз. Илиадата, както ви казах, е написана 8 века преди новата ера. След това, след 200 години, Пизистрат разбира за какво колосално наследство става дума. Тя е създадена. Той оформя един екип от няколко човека, 3 души, в които влиза и третия Орфей, който просто няма нищо общо с този Орфей, за който аз описвам. Възрастният преди 7-8 хиляди години и неговия наследник от 13 век преди новата ера. И те вече пресъздават на пергаменти, на книга Илиада. А 4 век преди новата ера Аристотел се явява първият истински редактор и публикува тази Илиада. Такава е съдбата на нашата история и това беше мой дълг да се опитам да възстановя тази истина, тази правда. Разбира се, аз ще имам много противници, но четете, за да знаете, който иска нека да приема, който не иска негова си работа. Аз съм щастлив, че тази вечер стана нещо като традиция. Следващия ми внук е на премиерата на тази книга. На предната беше другия внук Диан, сега е Марио и просто се чуда дали ще успее толкова книги да направя колкото внуци имам или трябва да ограничат писането, защото още две внучки имам, които се надявам до следващите книги да дойдат. Аз в момента пиша за Стефан Стамболов, също една невероятно колосална личност и благодаря на Петър Вълчев, че ми предостави своята библиотека, своите знания и опит, ми помага за тази бъдеща книга, така че от тук натам да се надявам, че ще завърши и следващата книга. Благодаря на всички. Трогнат съм от изказванията на хората, които прочетоха книгата, които взеха отношение към нея. Надявам се, че сте били искрени или пък дано това, което казвате е истина, макар че просто мога само да се възбудя, но не съм такъв човек. Искам да благодаря на екипа, с който работих, с който създадохме книгата. Сега няма да изброявам имена, защото може да пропуснем някой, разбира се, на водещия и артиста от Пазарджишкия театър. И може би ще пропусна някой, но най-важното на Столична община, на Съюза на писателите. Тук е директорката на Музея за история на София, доктор Надежда Кирова. Специално на нея благодаря, защото всичко това става благодарение на този екип и тази отзивчивост на хората, които пресъздават София. Отново, виждате какво става с София. Тя се възражда за тези хиляди години. Благодаря. Ако нямате някакви въпроси, мога да ви поканя. Осигуряваме много хубаво вино, да дигнем чаша вино, извинявам се, вино Перикас. Да дигнем на здравица. Ако имате нещо към мене, аз съм готов тук, който искам много да дам фотография.
Съюза на писателите. И познах Фитила, че си тръгнал на 3 степени повишение. Аз мисля, че те няма да ме разкъсат. Аз ми казвам собственото си не събрал. Благодаря за удоволствието. Аз отзад бях леко застава се така без това момче, за мен, защото си е още не за години, когато бяхме в Търни. Когато се изграждаме като характер, когато се изграждаме като личност. Все пак, това е казармата, откъдето тръгва човек, който не е през казармата. Трудно да се каже, че е станал това да го каже като човек, който е минал. Да. И имаме предвид нещо, нали? Разбира се. Добре, на здраве и успехи на вас. А и на автора. Ти да я да вземе на чаша и си виж, червеното ти го препоръча книга. А то там ли е? Този ли он?
Роси. Ванка, иди до който да снимем масови снимки. Я Натискай още веднъж. Са фанали го? Натисни задърж. Да си вървали тази камера. Трябва да свети. Светим се вървали. Да. Така, добре ли? То няма време. Ама е тъмно, светлението е много трудно. Мисля, че поне една представа. Абе, човек. Колко изяви искаме да рече? Вече съм влязъл в ръката, бе. Явно не виждам. Добре, извинявайте. Ай, слушай, аз още тълно се позирам. В момента това някой, който не става влязъл и да каже това е разно. Добре. Я не сте Не, това ще снимам така. Да се вижда. Не иска сега. За чест. Малко стърчи. Давай, горе, мъжи. Слушай, не е Западна Украина. Он е украински спори. Разликата писа он е Западна Украина. Велики момчета. Иди да се снима с тия. Добре, как? Няма да се снима. Айде, Валенски. Чакай, дай се. Трябва да се. Давай. Тук е ресурс. Той не знае. Ето, само... така. Чакай сега, киша и чакаме да дойде. Айде, Ким. Айде, добър час. Колкото книги, толкова внуци.
Аз имам 25 книги, пак това е. Тук е център. Вежка форма. И книгата. Данчето ми оставате, нали? Защото трябва да го поправим. Много добре си такива неща са. Дай на май. Къде си вика? Откъде си вика? Дай на май. Съветски вид сме започнали за въоръженци, които международно ще се Thank you.